Събеседникът на Дарик. Както обещах, последният ни гост от таз годишния сезон на училището за креативно мислене е на художника-фотограф Димитър Христов, което се състоя всеки петък в Добрич през по-хладните месеци. Той е тук при нас, Емил Линков, който беше леко различен полъг в училището, защото той показа снимки от своите пътешествия и от върховете, които е изкачвал, някои от тях. Добре дошли! Здравейте! От колко години ходите по планините? Аз ви представих като планинар и алпинист, може би, както уточнихме, любител. Да, предимно любители сме. Няколко души сме от града, които обичаме да ходим по планите. Всъщност не сме няколко, много сме. Много сме. Но нашата групичка, която се сформира за ходене на по-високи планини, са от още трима души, които са от Добрич. И голяма част от Велико Търново. Всъщност това е вие и професия, в смисъл занимавате се и с... Не, професия, това е изцяло хоби. Изцяло хоби. Да, това е начин малко да се откъснеш от ежедневието, начин да се откъснеш от постоянната работа, от хората, защото като се качиш планината няма чак толкова много хора, само приятели и това е. Там успешно може да се избяга от определени неща. С какви върхове започнахте? Кога решихте и да катерите върхове, освен че ходите по планините? Ами, ние сме започнали всичките с български върхове, които са по-низки, по-лесно закачени, с хубави хижи, примерно, където можеш да ходиш, да си починиш с неголеми преходи. Но постепенно нещата, нали, имат някаква градация. Приятели от Велико Търново се обадиха и заедно ходехме на Килиманджаро и на много други места. Българските спрямо върховете в други страни, много са различни. Какви са, да? Много са различни. Природата ни е много хубава и лесно достъпна, както всеки знае. Всъщност, няма врат, всъщност, който всички да не може да се качи, от любители, от деца. Докато в чужбина не е съвсем така. Колко по-нависоко се качаш, толкова по-зле. Над 4000 метра хората трудно дишат. Необходимо е да спазват определени правила. Било то аклиматизации, било то поемане на повече течности. И да си правят сметка въобще на това, което правят. Не, че няма и по-низки върхове, които са трудни за изкачане. Скоро се прибрахме от Алпите за върх, който е по-нисък даже от нашия Мусала, но въпреки това самото изкачване в път е по-сложно, отколкото на нашия първенец. Насякъде се дължи на различни обстоятелства? Ами, различни обстоятелства, предимно природа, нали? Примерно сега, където бяхме, бяха отвесни скали. Трудно е закачане, трябва да има осигуровки много да се спазват, нали, да се внимава, защото дори да е ниско, е доста опасно. Нали. Малко преди нас някакви поляци бяха паднали. Един, всъщност, поляк беше паднал по скалите и хората го бяха прибрали. Той има. Както и в България има планинска спасителна служба. Да. А над колко хиляди метра се налага вече да се правят такива лагери и не може да се изкачиш от раз и да се върнеш? Ами, то се зависи от прехода. Значи, то може и плавно да се кача на някъде. Зависи какво разстояние можеш да миниш на ден. Колкото по-нагоре се качаш, толкова по-сложно става. Нали? Както казах, организма си иска кислорода, който си е. Става много разреден въздуха, съответно почваш да дишаш малко по-трудно. Съответно, като почнеш да дишаш по-трудно, се задъхваш, по-малко ходиш. Значи, минаваш по-малко разстояние. Лагерите зависи също, трябва да ги направиш на такова разстояние, което да можеш да си извозваш и своите си неща. Трябва да има храна, трябва да има къде подслон, къде да спиш. Не насякъде има хижи. Примерно в нашите плани насякъде можеш да стигнеш до хижа, да се качиш до върха и да слежиш пак в хижа, докато на другите места точно трябва да правиш тези лагери, за да можеш да преживяваш.
казват, че този разреден въздух над определена височина, това го имаше и във филма, на който е сниман от самия Боян Петров, така причинява известно опиянение, така като наркотик действа, и това кара хората да се връщат отново и отново в планината. Има ли такъв елемент? Не знам дали само това ги кара хората да се връщат в планината, опиянението, но красотата си е красота. Горе е съвсем различно, няма нищо общо с тука, както споменах. Просто си природата въздейства на хората по различен начин. Явно на тези, които останат туристи до края на живота си, им влияе по-особен начин. Не бих казал опиянение, а може би опиянение от добрата гледна точка. Да, разбира се. Всъщност, кое бихте казали, че е повече? Себедоказването, преодоляването, това да устоиш, да издържиш, нали, да докажеш силите си, или точно това теглене от природата? Има хора, които не могат без това. Мисля, че нещата са свързани. Няма такова нещо. Всеки един, който е тръгнал на екстремни преживявания, даже и да не е тръгнал, нали, по планините, а да реши да дига тежести или нещо друго в зала, той иска да се докаже по някакъв начин себе си. Просто ние комбинираме двете неща. Хем се доказваш, хем получаваш. Любовта към природата. Да. Някои хора смятат, не могат да разберат защо други хора ходят да се катерят на такива страшни условия, много трудни за достъп, и в същото време, нали, винаги се дискутира, че се трошат едни големи пари, защото са скъпи екипировките и въобще цялата организация. Скъпо е сигурно, това не е някаква тайна. Може би тези хора, които го говорят, трябва веднъж да го пробват. Нали, за да разберем дали само един път ще го пробват или ще решат да го повторят, потретят. Защото може би тези хора не са ходили на такива места. А за всеки ли е? Всеки ли може? Или все пак вече си иска като определен? Гледам даже тези, които съвсем, нали, както споменах малко по-рано, Килиманджаро, който е близо 6000-ник, но не е 6000-ник, като хорехме, като видяхме каква голяма върволица от хора има, значи става все по-достъпно и по-достъпно за всеки. Както чувам сега, някъде излезе някаква статика под връх Еверест, някъде щава да бъде най-високото кафене. Значи това само по себе си говори, че стават все по-достъпни и по-достъпни тези височини. А всъщност казахме, че в България има много хижи, значи може би организацията на туризма у нас е била и все още е на добро ниво в сравнение с чужбина. Може ли да направим такъв паралел? Не. Значи, на другаде също са. Даже бих казал, че на чужите хижи са малко по-устроени. Това, че са на по-голямо разстояние, не значи, че при нас има много хубави. Има хижи, които въобще не са хубави. Който и ходил, знае сега. Всеки си има предпочитания. Сега относно цените, наистина пък е съвсем различно. Примерно в френските хижи беше почти се носи на хотел. Да, доста скъпо излиза една нощувка там и доста трудно пък да си намериш място. Също както е така. Ние като бяхме примерно на Монблан, се наложи да спим под масите. Въпреки че има ли тяхни водачи, те са с предимство, техните водачи и тяхните групи. Нямаше места. По принцип, дори да си имал резервация, пак щяхме да спим под масата. Това е положението. Предимството е за тяхните водачи. Тоест, горе-долу навсякъде има някаква организация, има помощници, има организирани спасителните служби. Навсякъде има спасителни служби. Хубаво е да има направени предварително застраховки, защото една такава служба може да ти, нали, ако се наложи от някъде да те свалят. Ние, примерно, на Килиманджаро имахме случай, в който един от нашите приятели, който беше там, така се случи, че замая се, не можеш да се движи достатъчно добре. Въпреки че имахме в застраховката и хеликоптер да може да го свали, не дойде хеликоптер, защото сметнаха, че не е толкова сложен, нали, казуса. И с носилка го свалиха. Не, там местните, те не са шерпи. Местните спасители, така да ги нарека, с една носилка по камените надолу, тя е само с едно колело отдолу, двама държат един отпред, един отзад и слизаха. Така го свалиха до долна хижа, където почна да диша по-спокойно и не беше необходимо вече да има придружители. Но пък не успя да се качи после. Не, той се качи, това беше на слизане. Чудесно. Това беше на слизане. На слизане така се получи.
може би, да, в планината и от хората са с различен начин на ходене. Може би те африканците бяха доста прави. Те казваха, нали, нагоре като отиваш, поле, поле. Полека, полека, не е необходимо да бързаш. Някои от нас, темпото им на ходене е съвсем различно. Те са бързи, те не винаги може да се стиковат нещата. И може би заради това е един от нашите, нали, не, той наистина вече не се качи догоре. Който беше, да, процента на успеваемост е висок за, специално за този африкански първенец. Но... Това ли ви е най-високия връх, който сте скачали? Да, близо 6000 метра, това е най-високия връх. Както казах, аз съм по-скоро любител, не съм тръгнал. А имате ли амбиция да штурмувате по-високи върхове? Или там става дума за пари, много спонсорства, вече сериозна организация? Мисля, че, както казах, туристи сме. Да. Значи по-сложните неща смятаме да ги поизбегнем. Вече не сме и на малки години. Значи беше то, докато бяхме по-млади, рискувахме повече. Сега не, колкото се може по-лесничко да стане, да се стигнем. Не без мъка, не с кола, не с такива. С раницата на гърба, с осигуровката и полека-лека да си ходим по берите. Може ли да направим някаква съпоставка? Този вид хора намалели ли са в последно време или напротив има повече, които планинарстват? Смятам, че са увеличили. Както казах, на много от върховете видяхме като върволици от хора. Да. Много, много хора се качат, явно са достигнали и те до този извод, че близостта с природата е необходима. Е важна и ценна. За ежедневието, да. Искам се пак да попитам, след като така премина огромна шумотевица около случая с Боян Петров, тази сутрин чух от новините, че се открива изложба в София, мисля, че в музея, където е работил той в природонаучния, дано не бъркам, защото не чух добре всичко, но покрай разговора за тази изложба, един от така много старите планинари, основател на туристическа асоциация, го определи дали като герой, като човек, който е фокусирал обществото върху себе си, накарал е да вярват накарал е хората да вярват в истински герои, не в измислени, да говорим малко за настоящите герои, не за миналите, които често споменаваме. Може ли един алпинист да бъде герой? Как мислите? Ами, може да бъде герой, защото той наистина прави така, че целият свят започва да говори за нашата държава, чува ми се навсякъде, малко или много допринася за... за известността. Да. Да видят, че ние сме на Балканите. Че не има тук. Боян постигна много неща. Не знам защо някой въобще си прави труд да говори лоши работи по негов адрес. Той не мисля, че е направил на някой нещо лошо, за да говорят лошо за него. А освен това е доста добър учен, нали, както... Учен е на много неща, бил е пещерняк, доколкото знам, нали, да, доста е помагал на всички институции, които е можел да помогне. Казаха, че има голям принос сега с тази акция за търсенето му, светла му памет, също, че са разбрали държавите как да координират усилията си, за да правят такива мащабни спасителни действия. Мисля, в планината. Мисля, че сега беше за първи път между Китай и Непал, там, къде беше сътрудничество, това също не е малко, което е постигнато. Макар и наистина по неприятен повод, да, с лош финал, обаче жалко, че загубваме такъв човек, но наистина той успя да направи някаква пътека. Може би това правят алпинистите, пътеки. Пътеки, да. Защото пътищата ние ги правим, нали така беше поговорката? Че пътя е там, откъдето са минавали хора. И може би да кажем няколко думи накрая за самото училище за креативно мислене. Как се чувствахте вие там? Ходихте почти май на всички издания и често ходихте. Да, как го оценявате? По принцип, оценявам го като нещо много добро, което се опитва да се направи в Добрич. Малко са хората, които искат да се променят нещата. Малко са хората, които искат да направят така, че другите хора, които вършат нещо, да бъдат забелязани. И същевременно аз посещавах училището, може би само във второто не бях. Един от най-редовните, да. Значи. Да, всички останали, нали, дни бях там, както и продължаваме да се събираме, така че може би беше едно добро начало за...
Дано да го бъде. Да, добре. Да го бъде. Дано. Живот и здраве. Новия сезон или също. На пролет, или на есен. Поне така каза Митко, па ще се събираме. Надявам се да избере по-ранния вариант. Много благодаря, Емил Линков, както казахме, любител, планинар, алпинист. Ни разходи малко по планините. Много благодаря и наистина и от мен в това финално за рубриката Училище за креативно мислене и аз да пожелая на Димитър Христов така, желание да продължи училището и всички хора, които се виждаха там да бъдат заедно, тази общност да е жива. Благодаря за това гостуване. Аз също благодаря за поканата. Това е Дарик.